През миналата седмица в Пловдив се проведе първият кръг на държавното първенство по бокс и Купа България за младежи до 18 годишна възраст. Най-младият клуб в страната, Добротица Добрич, участва с двама състезатели. В категория до 75 кг Атанас Стоянов, ученик в гимназия Райко Цончев, записа три победи по пътя до финала и загуби в битката за титлата, като така се окичи със сребърното отличие. Първи медал, второ състезание, малко съм разочарован, защото се надявах да стана първи. Но с повече тренировки и в добре се надяваме на 24 юни да станем вече първи. Все пак трябва и да има известно задоволство, защото постигна серия от победи на ринга в Пловдив. Има, но пак казвам, че целта ми беше да стана първи, нямах друга цел, съм да бъда първи. Георги Венелинов, който е ученик в езикова гимназия Гео Милев и тренира от 6 месеца, също показа, че се намира в отлична форма и бе много близо до почетната стълбица. На ринга в Пловдив той записа две победи в категория до 69 кг и отпадна на четвърт финал. Това го мотивира във втория кръг на първенството през юни в Добрич да се цели поне в класиране на финал. Сега в Добрич ще покажем максимално, ще дадем всичко от себе си, за да стигнем до финали. От колко време тренираш бокс? Сериозно тренирам от 6 месеца и благодарение на правилния човек, моят треньор Светослав Тодоров и хубавата база, постигаме, се борим за медали. Среброто на Атанас в Пловдив е втори медал за най-младия боксов отбор в България Добротица. Клубът провежда своите тренировки в зала Арена в Добрич, а негов президент и треньор е Светослав Тодоров. Доволен съм много от момчета, мога да се гордея с тях. Представяха се на много високо ниво, показаха бокс наистина като шампиони играха. Добротица е един от най-младите боксови клубове в страната, но вече започна да трупа отличия. Това кой медал е за клуба? Втори медал е за клуба и почвам да напомняме за нас, че може да работим и успех ще има. Се надявам, че с работа ще ги постигнем. Колко човека тренират бокс в клуба? Представете ни малко дейността му. Около 50 човека има любители, но състезатели ще бъдат около 10 човека. Да се надяваме, нали, да се останат и повече във всяка една възрастова група и за момичета, ако може да се формираме отбор,